Продължаваме, както ви казах, на туристическа вълна. Едно много интересно изследване от Института за анализ и оценка на туризма от страна на Боян Павлов, който е представител на института и вече е до мен. Добро утро! Добро утро! Германци ще сменят руснаците тази година. Това добра новина ли? Значи ли, че в крайна сметка успяхме да привлечем по-висок клас туристи? Означава, че туристическия сезон ще се развива нормално и че няма да има спад. Не можем да сравняваме германци и руснаци и да кажем кои от тях са по-висок клас и кои са по-нисък клас. Но сте изчислили, че германците ще ни донесат повече парички? Изчислили сме, че германците по цифри ще изкупят част от руснаците, от намалението в руснаците. И след това трябва да отбележа, че намалението в руснаците няма да е толкова голямо, колкото се предвиждаше да е. То се предвиждаше поради няколко фактора, заради слабата рубла, заради забраните от тяхното правителство. Да. Искам да кажа, че това важи само за някои оператори, които имат ексклюзивни договори с Русия, с определени компании. Не важи за средностатистическия руски турист. Това е за детски лагери, примерно за компании, които идват тук, за да си празнуват празниците. Каква е причината германците да изземат функцията на руснаците в такъв случай? От една страна е реклама, от друга страна, че ние все пак сме една добра дестинация, въпреки това, което много колегите казват. Ние сме една дестинация, която предлага много голяма палитра от услуги. Не е задължително да търсим само този морски и няма да се изразявам с други думи, туризъм, за който всички говорят и за който BBC говореше. Точно така. Ние от много време говорим и за по-висок клас туристи. Хора, които няма да допринесат за алкохолния имидж, който има нашето Черноморие. Това не иска да казвам, да. Да, еми аз го казвам. Имаме ли правилни стъпки вече в тази посока? Имаме стъпки, които са за подобряване на туристическия продукт. Ние се рекламираме до голяма степен като една латна курортна държава, от което произлиза и смисъла, че ще се търси море, пиене, ядене. Естествено, това е продукт, който е на нашия пазар. Не можем да кажем, че се отказваме от него и че ще се пробваме само с културен туризъм да издържаме туристическият бранш. Но това, все което пак подобряване на условията. Да. Има подобрение на туризмът, бално и спа туризма. Може да видим там увеличение с почти 8%. Може да видим културен туризъм, малко завишен. Сега, естествено, тяхните цифри не са толкова големи, че да са толкова значими за държавата, но има увеличение. Това е важно, че се развиваме на някъде. Спрямо германците, германците ще идват най-високият клас германци, защото те са различни класове, все пак хората и в Германия. Да. Има германци, които са простаци, има германци, които не са, естествено, няма значение от нацията, това е във всяка държава. В България, при нас кои идват най-вече? Средък и нисък среден клас. Да. Това са едни напълно нормални хора, както аз и вас. Те не търсят нещо. Вие на нашето Черноморие ли ще бъдете лятото? Да. Добре. Имаме зрител на телефона. Добро утро. Здравейте. Значи имам едно предложение към господина. Абсолютно адекватно. Значи, българският туризъм е пряко свързан с националната сигурност на българската държава. Моето предложение, това нещо да се обвърже с закон, който да забрани от май месец до октомври месец абсолютно забранена всякаква антиреклама в България. Значи, наистина съм безен. Ние само си плюваме държавата, само говориме негативни неща, много ме дразни това нещо. Прекрасно е нашето българско Черноморие, трябва да идват пияни руснаци и пияни англичани, трябва има си места и за хора, които спокойни места. Благодаря ви. Благодаря ви. Отчитате ли наистина заслуга на рекламата на българския туризъм за привличането на туристи това лято? Рекламата на българския туризъм, както знаем, беше увеличена, беше завишена рекламата. Наистина отчитаме разлика спрямо нея. Министерството се старае да си върши работата до една или друга степен. Сега не коментираме този скандал спрямо рекламите, които се случиха в момента. Това, което искам да отговоря спрямо господинът, който се обади, че наистина е така. Ние имаме много хубави дестинации. Въобще не изоставаме нито по качество, нито по
услуга, която се предлага това спрямо е другите държави. Това е много спорно за качеството за услугата и за цените, особено на конкурентните ни Гърция и Турция, които сякаш ни превъзхождат в пъти всъщност. По цени, по качество? По качество, по чистота. Най-малкото, ето, например, тези данни за канализацията, която се излива в българското Черноморие, и това е видимо за туристите, например. Значи, при нас може да се е случило някъде, може да е видимо. В други държави може пак да се случва и да е невидимо. Не може да гарантираме. Да. Има някаква разлика. Цените са ни конкурентни спрямо нашите съседи. Преди дни излезе в българския ежедневник новината, че бирата на българското Черноморие е по-скъпа от тази в Гърция. За първи път го чувам това. Да, и аз бях в Гърция и не ми се стори по-евтина. Спекулираме с някаква информация. С каква цел според вас? Не знам. Това е, може би има някакви политически цели, туристически. Аз не виждам никаква причина да се говори против българския туризъм. Не виждам и никаква причина да се продължава да се тъпче върху тази новина, че заради руснаците сме щели да имаме отвратителен сезон. Да се провали туристическия сезон, да, това беше заплахата. Като ние предвиждаме 2 до 4% увеличение в годишния туризъм. Не виждам защо трябва да говорим негативно по тази насока. Всичките тези неща смъкнаха ли цените по Черноморието? Да, смъкнаха се цените. Това беше една паническа реакция от хотели, от хотелиерите, от туроператорите, смятайки, че този спад в руският пазар ще е огромен. Както казах, той варира от 80 до 130 хиляди ще е намалението, което се изкупува от другите пазари. Цените се смъкнаха с горе-долу 20%. Но това беше грешна стъпка по нашият анализ поне. Тези цени можеха да се запазят на много по-разумни нива, така че и самият приход за държавата да се запази на едно по-високо ниво. В момента наистина цените ни паднаха много. Понеже времето ни напредва, да ни кажете какви са другите важни акценти от изследването. Другите важни акценти от изследването е, че ще имаме 4% повече германци, тази възвръщаемост, за която говорихме, и 8% повече англичани. Очакваме също завишени цифри от доларовите държави. Главно заради добрият курс долар към евро. На тях просто им става по-евтино с до 25% да идват в България. Като, освен това, и наши цени с 20% по-ниски. Вече направо сме рай за туристите по света. Имаме още един зрител на телефона. Добро утро! Добро утро! Чуваме ви. Намалете телевизора. Вие сте. Да, намалям го. И искам да кажа за в момента за рекламите на България. Значи, сутрешното предаване, което води Гала, непрекъснато рекламира курортите на Гърция и Турция. Ние имаме много по-добри курорти. От тях всяка година ходя в Турция и знам благодаря, какво е. Нашите курорти са много по-добри. Благодаря ви. Ето един българин също, който предпочита родното. Но какво показват данните? Българите имат ли интерес повече към нашите съседки и техните курорти? Много е интересно, че българите продължават да излизат по чуждестранни курорти, а чужденците продължават да идват в наши курорти. Това е един интересен феномен. Много се радвам, че и двамата зрители, които се включиха, бяха много позитивно настроени към България. Това трябва да е отношението на всички към нашата държава, ако искаме да се развиваме в туристическият бранш. Добре, дефицит на кадри по едно време също беше тревожен сигнал. Има ли в момента квалифициран персонал по Черноморието? Ще има ли хора, които адекватно да обслужват туристите? Както във всеки курорт, с изключение на няколко в света, сега не казвам, че трябва да се сравняваме с Монте Карло, но както във всеки курорт навсякъде по света можеш да видиш от едната страна сърдитият грък, който ти подмята салатата на масата, може да видиш и един добре облечен много културен грък. Същото важи и за нашето Черноморие. Тоест не се различаваме кой знае колко от известните курорти по света, или? Не говорим за топ курортите, за тези, които са летните, масовите курорти по целия свят, не се различаваме. Насякъде има и добри места, и лоши места. Не можем да кажем, ние сме много зле на обслужване. Като на почето места, където отивам, всички българи са много усмихнати, много учтиви. Сега от апаратна ми подават недоволни български туристи, които не искат повече да посетят българското Черноморие, защото не са били доволни от обслужването и от цените. Очевидно има и такива места. Да се надяваме, че това лято нещата са една стъпка нагоре, най-малкото заради старанието на хотелиерите да привличат повече туристи.
Надяваме се, наистина се надяваме, че ситуацията ще става все по-добра и по-добра, но може да видим и подобрение. В самият пазар може да видим, че хората стават все по-тренирани, има курсове вече за почти всяка професия в бранша, които се предлагат редовно, което увеличава квалификацията, естествено. И не е пред провал туристическия сезон? Не, не е пред провал. Очаква се завишение леко, но се очаква все пак завишение. Благодаря ви много за това гостуване. Благодаря. Наистина си пожелаваме едно прекрасно лято с чудесни условия по българското Черноморие. Сега продължаваме с новините и Аника Димитрова и другите актуални теми от деня. Ани, към теб. Така е, Милена. Надявам се този туристически сезон да бъдем посрещнати по българското Черноморие от едни далеч по-усмихнати и вежливи хора от обикновено. Иначе очаква се днес депутатите да обсъдят създаването на временна парламентарна комисия, която да се занимае с промените в Конституцията. Подробностите вижте след секунди в новините.